Какво си търсиш? Какво имаш нужда? Имам нужда от някаква работа. Пенсията ми е 165 евро. А имаш ли подслон? Основно нямам. Това в една вила. Си намерил някъде да имаш подслон? Да. Ти с какво се занимавал на времето? Строителство. Работех в трамвайното депо като монтьор. Ти на колко години си? 73 години. Че в израда си, аз съм Влади, приятно ми. Приятно, Димитър. Хапвал ли си днеска нещо? Хапнах една баничка с генера. Труден е живота. За мен е много трудно. Защото съм на 73 години. Ще ти помогна от сърце, Да. от мен и добри хора, за да можеш да отидеш някъде, да можеш да имаш следващия за хапване. После срещна да ти говоря, нещо. Не се притесни. Виж, това от сърце. Как? Аз Не. чуй сърце, но трябва да се срещнем някой път да се видим. Ние ще се видим, за да помагам пак, но не искам нищо да ми връщаш. Това от сърце, от мен и добри хора. 250 евро ще имам. Заповядай. Благодаря. Още веднъж благодаря. Никой път по живота не съм очаквал така. Не ме заприснеш. Жив и здрав. Чао. Благодаря ви отново от сърце, че заедно подкрепяме хората. Всеки, който иска да се включи, може да го направи чрез сметката и линковете, които се намират в информацията на профила.